Здравейте, днес играем Минигори 2, аз съм с заниманията и може да не се чувам добре, но все пак ще играм. Ще играм. Питах ни за храната. Минигори 2, зомби съм. Това е готина игра, аз не съм много добре на уча. Дойде. О, да. Царица. Ой, е 20 лево. Добре. Вау, fuck you. Мама ти, мри бе, соба. Нади. Не. Вау. Бум. Видяхте ли, нави. В тази игра не може да се влиза в сервер. Убихаме! Колко пари? О, 4. Капак. Боба в дом. Тръзнат ме вече тия. Нямам нужда. Нави. Power switch. Сега на бой. Ето го пауъра ми. Добре? Би. Сега... О, ето. Това е силно оръжие. Бум. Хайде. О, не, убиват, ще ме убият. Искам кутия. Добре, 3, 2, 1. Стреляй! Те убиват много бързо. Не. Помощник! Давайте! Тепайте ги тия. И аз помагам, де. Помагайте, мили мои. Не! Бати колко злато. Направо като ги отключих, тия направих. Със злато! Нади! Убихаме!
Отвай пенечку.